да, ако ти собствено не научиш български език, разбрали ма? Ай, Все тия поречка. сега, мани, гледай сега да научим азбуката. А сега си кажа. Не, аз учим на българската азбука. Кой е това? Това е буква А. Между 15 на 11. Това е И. Между 15 на 8. Покуй си ти! Иди си му това е 11! Папа! Това е Б. Между 15 на 5 комарина. Ема са не вижди с комарината! Ами без комарина Б. Както му отпадне без комарина. Вали бе! Какво са? Ако знам това е Б. Балан. Не, това е геврек за ядене! А това класа! Това го знам. Това е Р. Дай някой лев, бате! Дай някой лев! Колко? Това го знам. Това е жена тати. Тука букса живе! Това е жаба. Жена тати жаба. Колко? Какво е? Това е жаба Лиза! Каква? Колко? Това го знам. Това е Йордан Комшията. Не, бе! Това е йога, бе! Йордан Комшията и Украйна. Не, бе, айде! Колко? Това го знам. Това е Г. Кастомон. Колко са? Това пася какво е? Това е лаптоп! А това какво е? Това е лаптоп. Не, това е лаптоп! Лаптопи, Колко са? няма нищо. Ами така, нищо! Това го знам. Това е Б. Папа. Не, това е глупа, сепа! Колко? Това го знам. Това е Таралеш. Не, бе, това е таралежка, бе! Епа, нали съм нарисувал, бе? Колко? Това го знам. Това е Г. Защото е едно село. Как се казва едно? Това е мъсна хилометър сена. Епа, аз бе, не го знаеш, бе! Ти го знаеш, бе! Колко? Това е Г. Защото е Не, вижте. Ой, дай някой лев да уча, бе! Дай някой лев! Ограбена е банка. Сигналът е получен този следобед около 18 часа. Извършителите са влезли в централния вход на банката и са застрашили живота на служебно лице. Жертви няма. Установява се каква е липсващата сума. Видеонаблюдение в банката е заснело лицата: Мария Ковачева, Стефка Пройчева, Мария Гълъбова, Валя Спацка, Решите Дранова и Мелвин Горанов. Влезеш в нашата банка? Да, дайте си номера на личната карта. Може и без номера, ако имате банкова сметка. Кажете, госпожо, ще внасяте или ще теглите? Всички на пода, никой не върна. Всички сме на пода, всички! Всички ли сте на пода? Защото съм се забрали по очилата и нищо не пише. Всички сме на пода, всички! Какво? Дори по-силно, че съм се забравила и слухови апарат. Казах, че всички сме на пода! Добре. Какъв път? На пода на земята сме всички! Това е какво е това? Кажи го да че забравя. Банка! Аз съм какъв съм аз? Пенсионер! Точно така. Това е банка
такива хоби. Не, това е измама. Вижте, трябва ли си пистолета вкъщи? Ами, идете си го вземете. А добре, оттам ли да изляза? Да.